Здравейте и добре дошли в Действай. В днешното видео пак ще ви представя, отново ще ви представя един уникален метод за изкарване на пари онлайн, за който метод се надявам да не сте го чували никъде. Ако искате да научите как можете да изкарате по 50, 100, 150, 200 лева, даже и много повече, хиляди, останете до край. Изгледайте го това видео до край, защото нещата, които ще ви обясня, са много важни и не трябва да изпускате нито една стъпка. Но преди да започнем видеото, искам да благодаря на всички, които са се абонирали за канала ми, защото достигнах 100 абоната. Да, това беше преди няколко дни, но въпреки че съм закъснял, искам да благодаря на всички, които оценяват и харесват работата ми. За някои хора може би 100 абоната са нищо в сравнение с 1000 абонати, но за мен това наистина е много голямо постижение. И приятели, наистина е много трудно да правите видеа и тези видеа да им харесват на хората. При положение, че качвам само едно видео на седмица, защото последно време нямам толкова много време, пак успях да събера доста гледания и абонати, което изключително много ме радва. Ако сте нови и не сте се абонирали, можете да се абонирате за канала ми, защото се опитвам всяка седмица да кача едно ново видео с нова идея или с нови идеи, които са приложими реално от хора, които нямат никакъв опит в интернет пространството и с изкарването на пари онлайн. Да, идеите общо взето, които споделям, са за начинаещи. Но пак искам да подчертая, че идеите не са за бързо забогатяване или нещо от сорта. Такова нещо няма, приятели. Не можете да забогатеете бързо от днес за утре. Това е почти невъзможно. Трябва да вложите работа, както при всеки един бизнес или пък както при всяка една работа. Дори да е на заплата, трябва с години да се скъсвате от работа с извинение, за да ви повишат заплатата. Същото е и в онлайн пространството. Ако искате да изкарвате пари онлайн, трябва наистина да вложите изключително много труд и старание, но повярвайте ми, труда ще се струва накрая. Защото парите, които могат да се изкарват от интернет, са наистина безкрайни. В днешното видео ще си поговорим за един метод, който наистина е уникален. Значи в метода се отнася за афилиейт маркетинг. Както вече знаете, или пък още не знаете, аз пак да ви го кажа, афилиейт маркетинга е наистина уникална възможност за изкарване на пари онлайн. И този вид маркетинг расте с всеки изминал ден, с всяка изминала година. За съжаление, има хора, които подценяват тази възможност. Те ще си кажат сега, ми то трябва уебсайт за тая работа, ми то трябва много последователи, примерно в социалните мрежи. Да, това е вярно до някъде. Трябва да имате последователи, но аз не вярвам, че трябва да имате чак пък толкова много последователи, за да можете да изкарвате пари онлайн. Така, да спреме да философстваме и да минем към идеята. Предполагам, знаете за сайта ClickBank. Този сайт е един от най-известните сайтове за онлайн курсове, електронни книги и подобни продукти, които са дигитални. В този сайт можете да намерите хиляди дигитални продукти за абсолютно всичко. За бизнес, за компютри, за готвене, за онлайн бизнес, за фитнес, спорт, всичко. За езици и така нататък. Всичко можете да намерите. И най-важното е, за тези, които не знаят, с този сайт могат да се изкарват пари чрез промотиране на някакъв дигитален продукт, било то за бизнес, било то за фитнес, няма никакво значение, просто трябва да се намерите един уникален продукт, който смятате, че върви наистина много добре и да го промотирате. Тоест да споделите линк към продукта в социалните медии и хората, ако си го закупят този продукт, вие получавате комисионна. Предполагам, почти всеки, който иска да се занимава или се занимава с онлайн предприемачество или изкарване на пари изобщо онлайн, знае какво е афилиейт маркетинг. И на тези, които искат да започнат своето онлайн пътешествие с афилиейт маркетинг, силно им препоръчвам този сайт, защото
този сайт е пълен с възможности. Защо ли? Защото, както преди малко ви казах, има един куп продукти, които могат да се промотират. Като за пример, в това видео ще ви покажа как можете да промотирате един продукт напълно безплатно. Така че, ако искате и вие да го направите, изгледайте го това видео до край, защото ще ви покажа стъпка по стъпка как можете да го направите. Така, да започваме. В днешния метод искам да наблегна на фитнес темата, която реално продава най-много и наистина много добре продава. А пък вие, ако решите, можете и друга ниша да си изберете. Препоръчвам ви да си изберете един продукт, който наистина ви интересува. Примерно, ако тренирате, примерно фитнес, но тук този сайт изберете примерно да промотирате някакъв продукт за онлайн бизнес. Ами това няма да е толкова правилно, защото тъй като тренирате и сте добри горе-долу в вашата работа, в вашите тренировки, така да го нарека, и 100% имате някакви знания. 100% знаете как да се храните, 100% знаете как да тренирате и така нататък. Предполагам, разбирате какво искам да кажа. Значи, целта е малко или много да разбирате от тази тема. Но и да не разбирате, пак не е лошо. Можете просто да прочетете 5-10 статии или пък да изгледате 1-2 видеа и да понаучите малко. То тези знания няма да ви трябват. Това е просто препоръка, но винаги е по-добре да знаете, да имате, както се нарича, хабер малко от работата, която вършите. Пак почнах много да философствам. Да минем към метода. Значи тук, както виждате, има супер много ниши. Ние ще избереме фитнес нишата. Тук. Като цъкнем на фитнес нишата, тук ще цъкна само на английски, да ми изкарва английски продукти, но вие можете да изберете примерно немски, ако сте в Германия, испански, френски, италиански и така нататък. Значи аз ще избера английски, за да можете да промотирате на английския пазар. Това е много по-смислено, тъй като няма български продукти. Но пък ако живеете в Германия, ви препоръчвам немски език, за да ви изкарва немски продукти съответно. Но за немския вариант също, ако искате, мога да ви направя видео с Digistore 24, който сайт по принцип е световно известен, но има много хиляди немски продукти, които могат да се промотират и комисионните започват от 50%. В смисъл, повечето продукти ви носят 50% комисионна. Та няма значение, днес в днешното видео ще си поговорим за ClickBank. Исках просто да ви представя един сайт, който да е на английски език. Значи като цяло за този метод не ви трябва перфектен английски. Само малко да знаете, пак ще ви стигна. Но ще ви препоръчам, ако не знаете никакъв английски, нямате изобщо така нула представа, не дейте да превеждате с Google преводач и след това не дейте да поствате видеа в нашия случай. Аз ще ви покажа как да споделяте видеа, в които ще има и текстове съответно. Не дейте да превеждате с Google преводач, защото той наистина много грешно превежда. Хората, ако разберат, т.е. ако видят, че има елементарни грешки в писането или в текстовете, няма да ви вземат на сериозно и съответно няма да си купят нищо до вас. Имайте го предвид. Ето тук имаме един продукт, който се отнася за трениране главно. И ето тази жена явно е треньор и предлага един курс за $97. Ето, който примерно иска, плаща $97 и си го сваля това нещо. Обаче нашата цел не е да купуваме такъв курс, а нашата цел е да помогнем на тази жена да продаде своя курс, от което да спечелим комисионна. Ето, от този продукт, примерно, можем да спечелим, така за нищо, $31 за всяка една продажба, което в фитнес нишата изобщо не е трудно, в принцип. Може да изберете някакъв продукт, който да не ви носи толкова печалба, примерно, за да е по-лесно да се продаде, но пък ако решите, ако си кажете, искам да печеля много повече пари, можете да си изберете друг продукт. Той има супер много продукти, можете да ги разгледате. Аз искам накратко да ви покажа как става. Ето, даже има и курс за танци, такива ориенталски.
Абе всичко има, всичко, каквото се сетите, можете да ги разгледате абсолютно всичките тези категории. Тук ето има, не знам защо ми го превежда на немски, не можах да го оправя, но има всичко за диети, фитнес, медитация и всичко, абсолютно всичко има. Така че изберете си един хубав продукт. След като си изберете вашия продукт, трябва да цъкнете на... При вас сигурно ще го изкара на английски и ще пише Promote. Цъкате на Promote. След което си пишете никнейма тук и цъкате на Generate Hop Links. И ето, готов е линка. Копирате го, след което можете да го съкратите линка с Bitly. Ето го, Bitly. Това е един от най-известните сайтове за безплатно съкращаване на линкове. Поставяте си линка ето тук, след това цъкате на Shorten и след това цъкате на Copy или ето е така можете да го копирате. И след това този линк го поставяте в вашите социални медии. С този метод, който искам да ви обясня, за реализацията му трябва да се регистрирате в Pinterest, ако вече нямате. След като се регистрирате, трябва да се направите бизнес страница. Ето тук трябва да ви изкарва бизнес, което става от настройките. Няма да навлизам в подробности. Ако искате да научите как става, просто пишете в Google как да се направи бизнес страница. Наистина с 2-3 клика става. Много бързо става. След като си го направите това, вече можете да публикувате вашите видеа и снимки в Pinterest. Ако искате да продавате фитнес продукти, направете си една такава страница, примерно Fitness Tips или нещо от сорта. Измислете го хубаво, след което аз ви препоръчвам да публикувате видеа по-добре, защото хората обичат повече да гледат видеа. Видеото по-добре обяснява за какво става дума в вашата страница, отколкото снимки. Снимките естествено и те са много силни, но в нашия случай не е баш така. Наистина видеята имат по-голям ефект, след което цъкаме на Create Pin и тук качваме нашето видео. А видеото как можете да го направите, ще ви покажа и сега. Видеото можете да го направите с помощта на Canva. Ето, влизате в Canva, след това цъкате на... Не знам при мен защо не го превежда, въпреки че ми е на английски по принцип браузъра. Но както и да е, на английски също няма да е много различно. Ето, видео си е видео. След което ви изкарва примерно готови видеа, такива рекламни, примерно като ето това. Ето, примерно, тук пише Web Design Tips for Beginners. Вие можете да го промените това видео и тук, примерно, да пише Fitness Tips for Beginners. Примерно. Трябва да го измислите хубаво, но ако пък решите да се направите от нулата вашето си видео, примерно, цъкате на видеос. След което ви изкарва разни видеа. Тук ще пишем фитнес, след което ви изкарва един куп видеа как хората, примерно, тренират. Можете да ги изтриете тези всичките неща и да си направите вашето собствено видео. Примерно, можете да изберете ето такава мацка, която тренира вкъщи и да пишете, примерно, ето тук нещо от сорта на Home Training, как да тренирате вкъщи по време на пандемията или нещо от сорта, така да е малко по-привлекателно. След което ще направим едно видео, като онова, което преди малко ви показах. За целта, примерно, можем ето така да го направим. Тези елементи тук можем да ги стриим. Ето така, примерно. Или пък можете и с квадратче да го направите. Ето така, да изглежда малко по-оригинално. Ето тук можете да запишете вашия текст или тук, което става много лесно. Цъкате на текст. И тук можете да пишете, примерно, да речем, можете да пишете Training at home. Примерно сега не трябва да е Training at home, може да е друго. След което този текст можете да го направите във всеки един цвят, който искате.
да направим бял. Ето, примерно на този фон ще изглежда по-добре. И шрифта можете да го направите както си искате. От тук. Ето, можете всякакъв вид шрифтове да избирате. Примерно ето това по-готино изглежда. И така, много бързо можете да се направите едно 7 секундно видео. Ето сега ще ви покажа да го тестваме. Сваляте от тук. Ето, видеото не е готово. След което го качваме в Pinterest. Ето така, цак. И готово. Видеото е готово. Тук пишете едно заглавие. Примерно Exercise during Coronavirus. Или нещо от сорта. Тук можете да пишете Training at Home или нещо от сорта. Това е, нали, като пример. Извинявам се, ако съм писал нещо грешно. И след което добавяте вашия линк, който сте го съкратили. Ето тук. Поставяте го. И след това публикувате. Много лесно става. След това на хората ще им излиза видеото и като цъкнат на него, ще им отвори ето тази страница. И хората, като си закупят тази програма, вие ще получавате $31 за всяка покупка. Можете, както ви казвам, да изберете и други продукти, от които печелите по 100-150, но аз ви показвам един от най-малко печелившите. Така, това беше метода, който исках да ви представя. Значи Pinterest наистина е уникална възможност за промотиране на собствени продукти, но и на чужди продукти. Това е наистина уникална възможност, защото наистина в Pinterest можете, без да имате много голяма аудитория, без много последователи, можете да достигнете до много хора, но ако сте активни, разбира се. На Pinterest алгоритъма работи както алгоритъма на всички други социални медии. Ако сте активни и качвате всеки ден по нещо, много бързо почват хората да ви гледат по 1000 пъти снимките или видеята. Но ако пък почнете наистина да събирате фоловери, да събирате повече пари, можете и да пускате реклами. Ето тук е Create Ad и да достигнете до много по-широка аудитория, естествено. Но това си зависи изцяло от вас, дали ще сте активни, дали ще се занимавате постоянно с това. Ви препоръчвам да се занимавате, защото е наистина уникална възможност. Ето, примерно, за публикуването, тук можете да си направите категории, където да го поствате това нещо. Но за да тестваме, ще го публикувам, да видите. Ето вижте. Преди малко не стана с съкратен линк от Bitly. Изписа, че е блокиран заради спам, което означава, че сигурно всички линкове ги блокира, които са съкратени с Bitly. Не знам, можете да проверите, но като го поставих оригиналния линк, стана. Ето тук можете да си рекламирате пина или пък да го видите, да го видим. Ето, това е нашето видео. Това е съвсем елементарно видео, а вие можете да направите много по-яко видео. И както виждате, ето тук излиза нашия линк. Като цъкнат хората на него и се озовават в тази страница, която преди малко ви я показах. Така, приятели, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал този метод. Ако харесвате такъв тип видеа, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да го харесате това видео и да споделите идеи за видеа, които мога да ги снимам. Много ще се радвам, ако споделите такива идеи. Така че ще очаквам вашите коментари. Чао! Пожелавам ви всичко хубаво и до скоро!